Здравейте! Аз съм Емил от 220mobile.com и днес ще ви представя нашият най-продаван, а също така и любим мой модел – електрическия велосипед Fashion. Електрическия велосипед Fashion се произвежда в Китай и е един от най-разпространените модели там за доставка и куриерски услуги. Произвежда се в огромен завод с над 4 поточни линии и е изключително надежден и здрав. В нашата поръчка ние сме модифицирали и добавили много екстри, като спойлери, светен дисплей, километраж и много други. Продава се с 2 години гаранция и всички наши цени на сайта ни 220mobile.com са с включено ДДС и фактура. Какво точно получава модела Fashion? На първо място не се изисква регистрация и се управлява свободно. Може да се управлява както на батерия, така и самостоятелно чрез педалите. Има огромен пробег. При извънградско каране с тегло на водача около 90 кг модела може да измине до 100 км пробег. Има огромна товароносимост до 300 кг благодарение на двата задни амортисьора. Моделът работи на 72 волта и благодарение на това има много динамичен и гъвкав двигател, за разлика от останалите модели на 60 или на 48 волта. Разполага с огромен цветен дисплей, който при всяко стартиране провежда електронен чек и диагностика на всички компоненти – двигател, контролер и така нататък. Като цяло най-основното в модела Fashion е това, че той е направен изключително здрав и надежден, даже бих казал презастрахован. Това е така, тъй като в оригиналния му вид той се ползва за доставки. Модела е с нетно тегло около 65 кг. Фабрично разполага с 2 ключа и 2 аларми. Може да бъде стартиран както от ключа, така и самостоятелно от алармата, без да е нужно да бъде поставен ключа в контактното място. Освен ключалката за стартиране, моделът разполага с още 2 ключалки за седалката и за батерията. При стартиране на алармата, освен звуковия сигнал, при опит за кражба се блокира и задното колело. Втората ключалка е до буксата за зареждане на батерията. Седалката на водача е изключително комфортна и има допълнителни степенки. Под седалката се намира централния предпазител. Също така моделът разполага с втора седалка с облегалка за пасажера. Има също и степенки, които използват и имат защитна функция при падане. Тук е много важен момент, че втората седалка само с едно движение може да се трансформира и да стане основа за голям багажник. Гумите са 16-инчови, без камерни, като препоръчителното им налягане е 2,5 атмосфери. Предната спирачка е регулируема барабанна, а задната спирачка е дискова с хидравличен усилвател. Отпред модела е снабден с много голяма кошница за пазар, като кошницата може да бъде демонтирана и да се ползва основата и за превоз на много по-големи и проблемисти товари.
Освен това има още две места за поставяне на багаж. Едното е жабката, която се намира под кормилото. Тук е разположен и USB изхода за зареждане. Второто място е под седалката. Също така модела разполага и с много практична кука за багаж. Тук се намира и последната ключалка, която отключва пода, под който седи батерията на електрическия велосипед. Батерията се състои от 6 отделни елемента, всеки на 12 волта по 20 ампер часа. Преместваема е, като може да се зарежда през буксата, която се намира под седалката, а може и да бъде извадена и заредена отделно. Препоръчително е, ако не се кара дълго време, например през зимния сезон, да бъде извадена, заредена до край и съхранявана на топло, като може да се дозарежда на всеки 2 месеца. За удобство при изваждането й са поставени колани, също така има и стопер, който блокира изваждането на буксата при движение. За най-дълъг живот по принцип се препоръчва батерията да бъде зареждана, когато мощността й падне до 25%, а не да се изразходва до край. Зарядното устройство е външно на 72 волта, като работи на 3 ампера. Пълното време за зареждане на батерията е между 6 и 8 часа. Зарядното е интелигентно и при зареждане на 100% на батерията се изключва автоматично и светва зелен индикатор. Модела разполага с много добри светлини, като има дневни светлини, които са разположени тук над кошницата, също така нощни светлини, съответно мигачи, звукова сигнализация. Отзад по същия начин разполага с много големи задни светлини, включително стопове и също така и мигачи. Снабден е също така и с един централен и 2 странични светлоотразители. За по-голяма сигурност, за да потеглите, трябва да освободите паркинг спирачката от този бутон, след което се изписва надпис Ready и модела е готов за тръгване. Тук издавам и още една много полезна екстра. Моделът е снабден с заден ход, като за целта просто натискате бутона за задна скорост, давате газ и съответно се движвате назад. И така стигаме до може би най-важната част – пробега. Първото и най-важно уточнение е, че като цяло пробега на едно електрическо превозно средство зависи от много фактори. Градско или извънградско каране, тегло на водача, терен, температура на въздуха, начин на шофиране и други. За пример, само при падане на температурата от 25 до 0 градуса пробега намалява с около 15-20%. Същото важи и при недобре напомпени гуми или при прекалено рязко и често ускоряване. Моделът Fashion може да измине в извънградски условия с 90 кг водач до 100 км. Разбира се, в градски условия с често спиране, тръгване и ускоряване, реалният пробег пада до 60-70 км. Днес ще направим един тест за пробег, като тръгнем от град Русе в посока град Тутракан, след което ще се върнем обратно. Електрическият велосипед, който ще използваме, е напълно покомплектован, стандартен и без никакви подобрения.
Вече сме след село Нова Черна, като до момента сме изминали 48 км от началната точка в град Русе, булевард Тутракан 5, където всъщност се намира и нашия основен склад и магазин. При максимална скорост от 45 км се движим по пътя с около 35 км в час. Отново сме в град Русе, общо сме изминали 95 км. За съжаление условията ни бяха много добри, тъй като имаше страничен вятър през цялото време. Това е за днес. Вие бяхте с Емил и 220mobile.com.